Ето ни отново след рекламите по TV7. Това е 7 авеню, това е последният работен ден на седмицата. Това е нашият репортер Ирина, а това е Анелия Пешева, козметико-център за красота Джули. Въпреки, че ми хареса да кажа Джули. Така, днес ще си говорим за веждите. Как си? Какво става с тебе? Добре съм, благодаря. Наредили сме тук формите. Изглеждаш чудесно, радвам се. Покажете близък план на най-хубавите вежди. Най-хубавите вежди са това, да. Добре, ти си пример и да. Добър пример и трябва да гониме твоя перфектен образ. Казах ви ясно. Добре, кажи ни какво ще направим днес. Днес трябва да покажем на хората как според формата на лицето трябва да си поддържат веждите. Поддържаме веждите. Добре. Сега, ако искате от графиката да почнем или в стандартните? Дай да започнем от графиката. Аз ще бъда тук, ти само ще подсказваш, аз ще покажам като синоптичка. Ей тук с това, дето. Да. Така. Сега, започваме от първата, когато имаш овално лице. Овално лице, в случая виждаме, че по-правите вежди, леко овални са, по-добре стоят. При по-кръгото лице, вече за да се създаде оптическа илюзия за по-слабо лице, може да са с чупка, с ъгълче. Дългото лице, съответно правите вежди са по-подходящи. Квадратното лице, лека чупка, не е съвсем овални, с лека чупка, а тук, когато е сърцевидно лицето, предимно овалните лице са по-добре, да няма много чупки. И последното лице, тук тази картинка ми изглежда, ако извиня. Диамантено лице, форма на диамант. Добре. Значи, тук са малко по-дигнати, виждате, в края на окото, една идея са по-дигнати. Обаче, Неля, знаеш, че аз в България не съм видял много добре оформени вежди. Наистина, фолк певиците въведоха една мода на вежди тип сперматозоид. Съжалявам, че го казвам, но те вървят в някакви посоки, разсейват се към главата и така нататък. Но все пак ние трябва да покажем днес на хората. Ето, нашата Иринка, която е една прекрасно младо момиче. Вашия модел е перфектен модел, защото нейните вежди са естествено плътни. Имаме възможност тук да работиме в различни посоки. Може да бъдат и във всички тези модели, които споменахме, и прави, и дъгообразни, и с чупка. Въобще има варианти. Въпрос е на нея какво ще отива и тя какви предпочитания има. Ето, имаме конкретния тип лице. Колкото е по-дебела веждата, толкова е по-добре. Тя е по-скоро така най-финното лице. Най-финното, да. Дълго, по-скоро към дълго е. Обаче на нея ще отиват ли такива прави вежди? Не, толкова прави не. Вероятно, може един вид към квадратното лице. Към това ли? Да, с лека чупка по-скоро. Котенца, виж как ще ти вежди. Те по принцип тя така си ги поддържа в този стил. Или по-към кръгото. Четвърто, т.е. сега го виждате на екрана си. Четвъртото лице, четвъртия модел. Да. Сега, има по принцип варианти хората, които са естествено дъгообразни, овални вежди, да искат този тип или по-прави, но при всички положения трябва да се стремим към естествената форма, която ни е. Ако искаш да започнем сега, в нейния случай, първото, което ще направим Какво трябва да правим първо? Ако, примерно, сега в момента хората искат сами в къщи да си оправят веждите, какво трябва да направят? Значи ще определим дължината на веждата. Как го измерваме? Поставяме в основата на носа, в ноздричката. Ето така. Под права линия. И отбелязваме там, където е началото на веждата. Тя почти съвпада в нейния случай. Началото на веждата е наистина така, както си по принцип. Ако не трябва да чакаме да порасне ли тук? Ако трябва да пораснем, да почака или отнемаме, или ще го запълниме с моли. Другия вариант, когато излиза, ги изкубваме. Края на веждата, пак от началото, края на външния край на окото, абсолютно съвпада в този случай. Може ли да го направиш от другата страна, за да го покаже добре камерата? Добре, нека пак да го... Ирина, ти си направи с перфектната вежда копия. Да. Ето, абсолютно съвпада. Ето тук сега в края. Да, тя е с идеалната пропорция. Идеалната пропорция трябва да се почистят. Да.
и да се Нейните направи всъщност вежди... форма. Трябва ли да се направи сега на нейното лице или тази форма е окей? Нейната форма, да, ето тя е естествено зададена, точно с лек ъгъл. Не са абсолютно правни, не са дълговидни. Така че само трябва да се оформят, леко да се почистят. В случая при нея, понеже са по-гъстички, по-дълги, за да има още по-съвършен вид, може да ги подстрижеме. Как става това? Да с тази чечица. Подстригваме. Да, нагоре ги разрестваме и тези, които косъмчета стърчат. Ние просто ги подстригваме. Когато вежите са по-тънки, да, аз искам да те питам. Има много различни типове вежди. Има рошави. Рошавите, да. Има рошавите ги подстригваме. Безвежди почти. Има, които са с много остри краища. Има някои, които са много заоблени и слизат много надолу. Да. В тези случаи, как хората въобще трябва, какво да направят с тях, защото... Да, има си трикове, да. Да, ако трябва да скубеш само по това нещо, изведнъж ти получаваш нещо, което няма вежди, няма нищо. Нещо като нищо. Има косъмчета, които растат надолу и наистина по-рошави изглеждат. В такъв случай с спирала слагаме малко гел за коса и ги фиксираме. Даже има специални спирали с гел, които имат такъв ефект фиксиращ. Но основното нещо е да ги подстригваме, нали така? В нейния случай, да, не всички вежди имат достатъчно дълги косми за тук трябва да кажем, че за мъжете също е много важно. Да, също може да се подстрижат. Хубаво е. Да няма козърки. Да. Защото тенти против дъжд не е нужно. Това в България е много срещано. Момчетата, да, българските момчета почват сериозно да почистват вежите, но малко се понасят и стават по-женствени малко. Защо така? Има някои момчета, които наистина правят много тънки вежди. Не знам, може би трябва да отидат наистина при професионалист, той няма да допусне... Едните прекалено са рошави и не искат да чуват за вежди, защото викат, не, това е много гейско. А други така, ето така. Да. В домашни условия може да сложим топли компреси, защото повечето клиенти много ги боли самото изкубване. Така ли? Мене не ме боли. Браво на тебе. Ти си идеалният клиент. Мечтата за всички, козметици. Поставяме малко топли компреси, кожата се отпуска и след това става съответно по-безболезнена манипулацията. Сега може да пристъпиме към почистването. Техниките да добавиме, когато... Тебе боли. Значи ще вика. Винаги почваме, хубаво е да се опъва кожата, за да не боли. Много. Да. Почваме от крайчецето, дърпа се в посока на растеж на косама. Така ли трябва хората да започнат да почистват своите вежди? Самички трудно да направят това опъване, трябва да им все пак две ръце. Според мен все пак аз бих посъветвал хората, че първото нещо, което трябва да направят е да отидат на козметик, за да им създаде форма. Точно така, да. След което, ако нямате желание да посещавате повече своя козметик, боляло ви е страшно много или има някакви други причини, просто почиствайте около тази форма. Точно така, това е идеята на цялото това нещо. Страшен специалист съм по веждите. Това е моята рубрика. Може да идваш да ме заместваш. Когато има много работа, ще ми помагаш. Много съм нервен и въобще няма да мога да ги изчакам. Ще бъде много бързо махането на вежди при мен. Добре, има хора, които махат с кола маска веждите. Какво казваме на тях? Да, действително последния случай дойде така един господин, който каза, че само така му ги махат до сега и каза, че наистина по-малко го боли, защото движението е еднократно, болката е еднократна и държеше на този вид манипулация. Обаче формата? Формата му я запазихме, нямаше проблем. Единственият проблем, че кожата е много фина. Тя се разтяга, горният клепач може да падне, да се разтегне и да се пигментира. И сега, ако човек ходи на 10 дни веднъж при козметика си, няма да има никаква болка, защото те за 10 дни се появят 5 косама и половина. Да. Но ако все пак направим нещо фатално със своята вежда, ускубеме прекалено много, пратиме в някаква нежелана посока от нас и трябва да я възстановим, какво правим? Имаме моливи, имаме помощните средства. Това са единия вариант е молив, който е за вежди специално, коригирате формата или запълвате, евентуално ако има някаква дупчица. Другия вариант има специални сенки за очи, които са като
сенките, които са за очите, с апликаторче. Перфектно тушират всички несъвършенства, или спирала, която е изсъхнала вече, употребявана спирала. По възможност, ако е в нейния случай кафява, което пак по косъмчетата осъцветява и перфектно създава желаната форма и несъвършенствата ги тушира. Добре, кажи ми каква е линия на мода в момента, какво е модерно, защото с годините вече сте се променили. От много тънки, много дебели, много рошави, много Фрида Кало, една вежда. Моля ви, едновеждите оставете две, защото имате две очи, не едно. Така. Според мен тенденцията към умерено дебелите вежди или по-скоро към естествените, които Тоест това, което имаш ти на лицето си в момента. Прекалено тънките не са модерни, супер дебелите също. Когато са свръхдебели, ги подрезваме. Като в всичко това, което се случва последните години в нашия живот. Завръщане към естественото. Колкото по-естествено, толкова по-добре. Анелия, много ти благодаря за нашия съвет. Аз ще остая да си работиш тук, но имам и аз малко работа да свърша. Хайде сега, колеги, с мен, защото това е последната част.